Животът ми се промени заради една стара лампа и един мъж с ръце на майстор. Здравейте, казвам се Мария, на 32 години съм. Живея в малкия град Кюстендил и съм омъжена вече 7 години. Моят съпруг е шофьор на дълги маршрути и почти 5 дни седмицата отсъства, обикали страната. В началото беше много трудно да свикна с тази самота, но с времето се научих да я приемам и дори да я ценя в някакъв смисъл. Започнах сама да се справям с дребни ремонти вкъщи, от смяна на кружки до по-сериозни задачи. Но колкото и да съм упорита, има неща, които не мога да разбера, като електрическите инсталации, например. Точно така се случи, че реших да сменя старата полилей в хола. Дълго търсих и разглеждах в интернет, докато най-накрая избрах една основно бяла, с няколко кристални елемента. Поръчах я и няколко дни по-късно тя пристигна, но когато отворих кутията, се почувствах сяка съм попаднала в лабиринт от кабели, винтове и непознати части. Погледът ми се спря върху това объркващо множество, а в главата ми се въртяха въпроси. Как ще го монтирам аз това? Кой може да ми помогне? Веднага се сетих за дядо Иван, нашият съсед от близката улица. Той е в пенсия, но ръцете му още са силни и точни. Винаги е готов да помогне на някого в махалата. Между нас винаги е имало топла, приятелска връзка. Често му помагах в кухнята или чистех дома му, а той ме даряваше с усмивка и спокойствие, които трудно се забравят. Така, без много да се замислям, му изпратих съобщение. Дядо Иван, купих нов полилей, бихте ли ми помогнали да го сложите? Отговорът му беше кратък, но ясен. Разбира се, малко работа имам, но ще дойда след обяд. В деня, когато той трябваше да дойде, реших да подредя стаята. Отворих пердетата, за да влезе слънцето и да направи всичко по-светло и приветливо. Въпреки че знаех, че няма да идва някой специален, все пак жена винаги обръща внимание на всеки ъгъл, на всяка детайл. Слънчевите лъчи проблясваха през прозореца и се спускаха върху килима, оставяйки топли петна. В сърцето ми се надигаше странно вълнение, но не можех точно да кажа защо. Когато дядо Иван пристигна, той беше с усмивка и носеше чанта с инструменти. Хайде да видим този полилей, каза той с онзи негов сигурен и спокоен глас, който винаги ме кара да се чувствам в безопасност. Подадох му стола, а той внимателно извади полилея от кутията. Докато той работеше горе на стълбата, аз държах полилея отдолу. Въздухът беше леко прашен и слънчевите лъчи караха всяко малко прашинка да блести като звезда. Изведнъж усетих леко потрепване по ръката си. Обърнах се и не можах да повярвам на очите си. В този момент сякаш въздухът в стаята се промени. Студена, но приятна топлина премина през мен. Погледът ми се вдигна и срещнах очите на дядо Иван. Той ми се усмихваше с онова тихо, разбиращо изражение, което ме накара да забравя за всичко друго. Погледите ми се срещнаха и за миг всичко замря. Монтирахме полилея, светнах лампата и бялата светлина се разле стаята, огрявайки лицето на дядо Иван, където годините бяха начертали своите следи, но те изведнъж умекнаха в топла усмивка. Готово е, каза той, аз му благодарих и го поканих да седне в кухнята. Приготвих кафе и седнахме на масата. Забелязах ръцете му груби, с мазоли, но все още силни и грижовни. Това ме впечатли на неговата възраст да поддържа такава жизненост и грижа. Не казах нищо, но в мислите си се питах какво е неговото житейско таинство. Продължихме да говорим за живота, за самотата, за времето, което неусетно минава. Споделях му, че съпругът ми е постоянно на път и как понякога в тишината на нощта гледам тавана безкрайно дълго. Той кимаше тихо и каза, знам колко тежи самотата. Тези думи се загнездиха дълбоко в мен и останаха да ехтят в стаята дълго след като кафето свърши. Сложи чашата внимателно на масата и за миг цялата стая замря. Нито телевизорът шумеше, нито се чуваше звук отвън. Времето сякаш поедах. Когато той се приближи, сърцето ми започна да тупти като диво птиче в гърдите ми. Останахме в тишина, тази тишина, която не се нуждае от думи, тишина, която разказва историите, които сърцето пази. В онзи момент времето спря, като вълните на морето,
които се сливат в безкрайно движение. Светлината от Полилея осветяваше тъмните кътчета вътре в нас. Може би онзи ден, когато сложихме Полилея, запалихме и светлина вътре в себе си светлина, която още гори. Чувствах вътрешен мир, сякаш бурята в душата ми се беше утихнала. Дядо Иван се изправи, казвайки тихо, че е време да тръгва. Когато затвори вратата зад себе си, усетих, че нещо в мен е изчезнало. Не знаех какво, но празнина се настани. Този ден променяше всичко, но още не знаех как. Вечерта запалих Полилея отново. Светлината му беше толкова ярка, че ми заслепяваше очите, но знаех, това не е просто светлина в стаята, тя гореше в мен. Понякога една искра се превръща в огън, който изгаря и оставя топлина дълго след това. Това беше началото на една история, която не беше нито начало, нито край. С времето тези срещи станаха навик, словата отстъпваха място на тишината, а в нея намирахме повече, отколкото в разговорите. Когато съпругът ми беше на път, аз се потапях в тези мигове на споделена тишина с дядо Иван. Всеки път си мислех, че това ще е последният ни разговор, но всеки път, когато той почукаше на вратата, тези мисли изчезваха. Това беше ли навик или друго, не знам. Но знам едно, всеки път, когато напусках дома му, усещах, че оставям част от себе си там. Когато съпругът ми се връщаше, аз се държах сякаш нищо не се е случило, готвех, простирах, слушах уморените му думи за пътя. Но вътре в мен имаше друг свят, невидим за него, свят на тишина и тайни. Понякога, докато той говореше, мислите ми се губеха в тихата усмивка на дядо Иван. Понякога човек не знае кое е правилно и кое не. Сърцето и съвестта ми се бореха, но нито едното, нито другото печелеха. Защото тази история вече беше станала спомен. История, започнала с Полилей и продължила с кафе, сега беше тайна, която пазех само аз. Съпругът ми отново е на път, а аз отново съм сама. Понякога гледам Полилея, още свети. Може би тази светлина е споменът на това, което преживях. Но нищо не е същото. И аз вече не съм същата. Какво ли ще се случи по-нататък? Само времето ще покаже. Когато светлината в стаята се разля в меко сияние, разбрах, че тази вечер няма да бъде като всички други. Аз съм Мария, 32-годишна жена от Кюстендил, и днес ще ви разкажа как една обикновена смяна на Полилей се превърна в нещо много повече, в началото на един нов свят, който не очаквах да открия. След като дядо Иван си тръгна онзи следобед, останах сама в хола, потънала в мисли. Въздухът в стаята все още носеше топлината на неговото присъствие, а светлината от Полилея проблясваше по стените, създавайки усещане за уют и някаква невидима магия. В този момент се сетих колко рядко в последните години дома ми е бил толкова пълен с живот и спокойствие, нещо, което съпругът ми рядко успяваше да донесе със себе си, поради постоянните отсъствия и тежките пътувания. Животът ми с него беше рутинен, но пълен с разбиране и любов. Въпреки това, самотата понякога ме обгръщаше като студена завеса. Тези вечери, когато той беше на път, често оставах сама с мислите си, съзърцавайки тавана или се изгубвах спомени за времето, когато двамата започвахме живота си заедно. Но след днешния ден нещо се беше променило във въздуха, сякаш в стаята вече имаше невидимо присъствие, което ме караше да се чувствам жива по нов начин. Няколко дни преди това, когато реших да поръчам Полилея, нямах и представа, че тази малка промяна в къщи ще отключи вълна от чувства и спомени. Спомних си как всичко започна с едно съобщение до дядо Иван, който винаги беше готов да помогне и чието ръце наистина умееха да създават чудеса. Той не беше просто съсед, а някакъв вид наставник и приятел, който осигуряваше не само помощ с домакинството, но и уют и спокойствие на душата. В онази следобедна светлина той пристигна, носейки своята чанта с инструменти. Усмихваше се топло, а погледът му беше спокоен и уверен. Докато работеше с Полилея, аз се чувствах като наблюдател на нещо много повече от рутинен ремонт, нещо, което започваше да се разкрива пред мен бавно и нежно. Той беше човек, който носеше в себе си истории от миналото, тежестта на годините, но и радостта от простите моменти.
Докато си говорехме с кафе в ръка, открих колко много има за казване без нужда от думи. Тишината между нас беше пълна със смисъл и разбиране. Гледах неговите ръце, груби, но грижливо поддържани, и мислех колко различен беше животът му от моя. Той носеше в себе си мъдростта на годините, а аз неустоимото желание за нови начала. В онзи момент осъзнах, че тишината между нас беше по-силна от всякакви думи. Тя беше мост между две самотни души, които бяха намерили начин да се разберат без излишни обяснения. Тази тишина ме изпълни с чувство на спокойствие и надежда, които бях забравила, че съществуват. Въпреки това, когато дядо Иван стана да тръгва, усетих как нещо в мен се къса. Затворих вратата след него и останах сама сега не просто с тишината на дома си, а с онази тишина, която тежи и същевременно лекува. Тогава разбрах, че онзи полилей не беше просто нова лампа в стаята, а символ на светлината, която може да се запали дори в най-сивите моменти на живота. Седях дълго време, гледайки светлината как играе по стените, и си мислех как тази малка промяна ще повлияе на бъдещето ми. И тогава, почти без да осъзнавам, започнах да се надявам на нещо ново, нещо различно, което тепърва щеше да се разкрие пред мен. Но какво ще бъде това нещо? Дали ще успея да запазя вътрешния си мир или ще се изправя пред неочаквани предизвикателства? Това са въпроси, които само времето ще може да отговори, а аз съм готова да продължа този път, дори и ако той ме отведе на места, които не съм си представила. Дните след смяната на полилея минаваха бавно, но в мен кипеше нещо, което трудно успявах да опиша. Казвам се Мария, на 32 години съм от Кюстендил, и макар че животът ми изглеждаше обикновен, вътре в мен се случваше нещо необикновено. Всеки път, когато светлината от новия полилей осветяваше стаята, усещах как топлината му проникваше дълбоко в сърцето ми. Тази светлина не беше просто физическа, тя беше като символ на промяна, която тепърва щеше да разцъфне. Самотата, която ме съпътстваше години наред, започна да губи своята тежест. Съпругът ми отново беше на път, както обикновено, а аз останах сама в тихия ни дом. Но вече не бях същата жена, която преди затваряше вратата след неговото заминаване и се потъваше в тъга. Сега в мен имаше искра на надежда и очакване. Спомням си как няколко дни след посещението на дядо Иван, когато той дойде отново, този път не само с инструменти, а и с топлината на човека, който разбира. Не го каних, той просто почука на вратата ми. Усмихнах се, но сърцето ми започна да бие побързо. Неговата присъствие беше като тихото утешение, което не знаеш как да опишеш, но усещаш сетивата си. Тази вечер той дойде с чаша домашно приготвен чай, а аз му предложих кафе. Седнахме на стария ми дървен диван, покрит с ръчно изтъкано одеяло, и разговорът ни плавно се пренесе от ежедневните грижи към по-дълбоки теми. Говорихме за живота в малкия ни град, за миналото и за мечтите, които често се крият зад ежедневието. Дядо Иван разказа история от младостта си, за тежкия труд, който е полагал, и за любовта, която никога не е изгубил. Аз слушах, очарована от неговите думи, и усещах как в мен се ражда нов смисъл. Тези вечери с него бяха различни, те не бяха просто срещи, а моменти на споделеност, които изпълваха душата ми с топлина и светлина. В онзи момент забелязах нещо, което преди не бях забелязвала неговите очи. Те не бяха просто очи на възрастен човек, а изразяваха дълбочина, мъдрост и скрита нежност. Неговото присъствие беше като спокойна река, която минава през бурите на живота и оставя зад себе си мир и хармония. С времето осъзнах, че тези срещи с дядо Иван стават все по-важни за мен. Те ми даваха сили да се справям с ежедневните трудности и ми напомняха, че не съм сама, дори когато съм сама физически. Тази нова връзка ми помогна да преоткрия себе си и да намеря утеха в простите моменти. Но както всяка история, и тази имаше своята сянка. Въпреки топлината и разбирателството, в мен се поляви едно нарастващо чувство на объркване. Какво означаваше всичко това? Какво търсех в тези срещи и защо сърцето ми започна да тупти по различен начин? Тези въпроси ме преследваха, но аз не бързах да търся отговорите. Исках да усетя всяка емоция, всяко трепетно чувство, което ме караше да се чувствам жива.
Всеки миг с дядо Иван беше като извор на нова енергия, която не можех да игнорирам. И така, животът в Кюстендил продължаваше, но за мен нищо нямаше да бъде същото. Светлината от Полилея осветяваше не само дома ми, а и пътя, който тепърва щях да измина. Беше началото на една нова глава, която ме предизвикваше да се изправя пред себе си и пред тайните, които все още не бях разкрила. Какво ще донесе утрешният ден? Дали ще успея да запазя равновесието между миналото и настоящето, между любовта и самотата? Това бяха въпроси, които ме караха да продължавам напред, с надежда и с трепет в сърцето. След няколко седмици, в които дните се редуваха между обичайните грижи и тихите срещи с дядо Иван, нещата започнаха да приемат по-неочакван обрат. Казвам се Мария, 32-годишна жена от Кюстендил, и именно в този момент усетих как една обикновена смяна на Полилей се превърна в пътешествие към нещо дълбоко и непреодолимо. Онзи следобед дядо Иван отново почука на вратата ми. Беше донесъл малка кутия, покрита с пъстри орнаменти, която ми подаде снежна усмивка, в която се четеше нещо повече от обичайна доброта. Вътре имаше стар сребърен часовник, който според него бил наследство от неговия баща. Това е нещо много лично, каза тихо той, но искам да ти го дам. За да помниш, че времето е най-ценното, което имаме. Бях трогната и объркана едновременно. Този жест на доверие ме разтърси, защото в него нямаше само символика, а и нещо по-силно свързаност, която не се обяснява с думи. Докато го разглеждах, усетих как сърцето ми започва да бие посилно, а в главата ми се въртяха мисли за живота, за времето, което неумолимо тече, и за самотата, която понякога ни обгръща без предупреждение. Тогава дядо Иван седна до мен и започна да разказва за своето детство в едно далечно село в Родопите, за тежкия труд на баща му, за любовта, която изпитал към жена си и за загубите, които са го направили по-силен. Гласът му беше спокоен, но в него се усещаше болка и нежност, които ме караха да се замисля за собствения си живот и за изборите, които съм направила. В този момент усетих как прегръдката на миналото и настоящето се сляха в едно. Сякаш времето спря, а ние двамата бяхме единствените хора на света. Светлината от Полилея се отразяваше в очите му и създаваше усещане за топлина и сигурност, което трудно можех да опиша. Тази вечер разговорите ни се задълбочиха. Говорихме не само за живота, но и за мечтите, за страхове и надежди, които често остават скрити в сърцето на човек. Усещах как думите му проникват дълбоко в мен и ме карат да се замисля за неща, които дълго време бях пренебрегвала. В същото време обаче се появи и една непредвидена тревога. Колкото повече се приближавах до дядо Иван, толкова повече започвах да осъзнавам колко сложни и противоречиви са чувствата ми. Това не беше просто приятелство или съседска помощ, беше нещо много повече, нещо, което не можех да определя и което ме объркваше. В онзи момент си дадох сметка, че съм поставена на кръстопът. Част от мен искаше да запази тази връзка, тази светлина, която той донесе в живота ми, но друга част се страхуваше от последствията и от това какво ще каже съпругът ми, ако разбере. Вечерта завърши с тиха тъга, която ме обгърна като меко одеяло. Затворих вратата след дядо Иван и се почувствах сякаш съм оставила част от душата си навън, при него. Светлината на Полилея продължаваше да сияе, но в мен се беше полявила нова сянка, сянката на неувереността и на неизвестността, която предстоеше да разгърна. В следващите дни започнах да обръщам повече внимание на себе си, на желанията и страховете си. Започнах да се питам, какво всъщност искам? Дали да остана в познатото и сигурното, или да поема риска да изследвам нови пътища, които може би ще ме променят завинаги? Това беше моментът, в който разбрах, че животът ми вече няма да бъде същият. Че една проста смяна на Полилей беше отключила нещо дълбоко и необратимо. И че пред мен се откриваше път, който ме караше да се замисля за любов, за избори и за това какво означава да бъдеш истински жива. Но как ще продължи тази история? Дали ще намеря отговорите или ще остана в плен на съмненията? Това предстои да разберем заедно. След онзи съдбовен следобед, когато дядо Иван ми подари стария часовник, животът ми в Кюстендил започна да се променя по начини, които не можех да предвидя.
казвам се Мария, на 32 години, и вече не съм сигурна докъде ще ме отведе тази нова връзка, която се роди между мен и мъжа с ръцете на майстор. След като той си тръгна, останах сама в хола, като гледах как светлината от полилея играеше по стените и хвърляше нежни сенки. Старият часовник лежеше в ръцете ми тежък, с изтъркан корпус, но с история, която усещах в сърцето си. Тази малка вещ беше като мост между миналото и настоящето, между живота на дядо Иван и моя собствен живот, който започваше да се разплита в нови посоки. На няколко пъти през следващите дни дядо Иван идваше, сякаш усетил, че съм в нужда от неговото присъствие. Винаги носеше нещо малко, понякога домашно приготвена пита, друг път букет от полски цветя. Тези жестове бяха нежни и тихи, но в тях имаше огромна сила, която ме караше да се чувствам ценена и разбирана. Една вечер, докато седяхме в кухнята с чаша кафе, разговорът ни отново се задълбочи. Той ми разказа за дните, когато е бил млад, за мечтите, които е имал, и за трудностите, които го научили да бъде силен. Гласът му беше мек, а очите му изкреха от спомени и мъдрост. В този миг усетих как нещо вътре в мен се разтваря, страхове, които бях потискала, започнаха да излизат на повърхността. Сърцето ми биеше побързо, когато се приближи до мен, а аз не можех да избегна чувството, че между нас се случва нещо повече от обикновено приятелство. Ръцете му, груби от години труд, докоснаха внимателно моята и в този миг времето сякаш спря. Въздухът се изпълни с напрежение, което не мога да опиша с думи. Въпреки че съзнанието ми се бореше с тези нови чувства, аз не можех да ги игнорирам. Те бяха живи и истински, и ме караха да се чувствам жива по начин, който бях забравила. Тази смесица от желание и страх ме объркваше и ме караше да се питам какво всъщност търся. Същевременно усещах тежестта на отговорностите си и съпруг, дом, ежедневие. Тези мисли ме връщаха към реалността и ме караха да се съмнявам дали мога да продължа по този път. Но как да се откажа от нещо, което ме кара да усещам, че съм истински жива? В този момент разбрах, че съм изправена пред труден избор да остана в сигурността на познатото или да последвам сърцето си, дори и това да означава да рискувам всичко, което съм изграждала досега. През следващите дни започнах да наблюдавам себе си с нов поглед, забелязвах как мислите ми се връщат към дядо Иван, към неговата тиха усмивка и към топлината, която носеше в присъствието си. Съпругът ми беше далеч, а аз се чувствах все по-отдалечена от живота, който водех досега. Тази история, започнала с един полилей, се превърна в пъзел от емоции, който още не мога да наредя. И все пак, въпреки объркването и страха, аз не можех да се откажа от тази светлина, която дядо Иван беше донесъл в живота ми. Какво ще стане по-нататък? Дали ще успея да намеря баланс между задълженията и желанията си, или ще се изгубя в лабиринта на собствените си чувства? Това предстои да разберем заедно, докато продължавам да изживявам тази история, която ме променя с всяка изминала минута. След онези вечери, изпълнени с топлина и споделеност, седях сама в хола, наблюдавайки как светлината от полилея разпръскваше меките си лъчи по стените. Казвам се Мария и съм на 32 години от Кюстендил, но откакто дядо Иван влезе в живота ми, всичко изглеждаше различно по-ярко, по-заплетено и много по-емоционално. Седях и мислех за всичко, което се беше случило. Как едно просто действие, смяната на полилея, беше отключило вълна от чувстви и събития, които не можех да контролирам. Сърцето ми бе разкъсано между лоялността към съпруга ми и онова ново, неочаквано привличане към дядо Иван. Беше като невидим водовъртеж, който ме засмукваше все по-силно и ме караше да се питам дали всичко това беше правилно. Погледнах стария часовник, който той ми беше подарил, символ на времето, което вече не можех да върна назад. Дали този подарък беше просто жест на приятелство или нещо повече? Дали дядо Иван чувстваше същото, което аз усещах, или за него всичко беше просто част от живота? В съзнанието ми се въртяха варианти как можеше да се развият нещата. Можех да му кажа, че всичко е грешка, че не искам да се забърквам в нещо, което може да разруши живота ми. Можех да се отдръпна и да се върна към рутината, към сигурността на брака си. Но в същото време усещах, че не мога да го направя, онова чувство, което ме връзваше за дядо Иван,
не ми позволяваше да се откажа толкова лесно. Понякога през нощта, когато съпругът ми беше на път и домът беше потънал в тишина, аз лежах будна и гледах в тавана, мислейки за него, за неговия поглед, за начина, по който ръцете му се движеха с увереност и нежност. Тези мисли ми изпълваха с топлина и същевременно с болка. Болка от това, че живея в разделен свят, част от мен беше тук, с него, а друга част се носеше някъде из спомените и мечтите. Няколко пъти се ловех да мисля как би изглеждал животът ми, ако бях избрала различен път. Ако не бях останала в сянката на самотата и страха, а бях последвала онова, което сърцето ми подсказваше. Но тези мисли бързо се разбиваха в стената на реалността, семейство, дълг, обещания, които не можех да наруша. В този момент си дадох сметка, че всичко в живота е сложна мрежа от избори и последствия. Че понякога няма ясни отговори и че трябва да живееш с непрекъснатото напрежение между това, което искаш, и това, което можеш. Тишината в стаята беше пълна с думи, които не смеех да изкажа, с емоции, които не можех да контролирам. Сякаш целият свят беше спрял, а аз бях единствената, която усещаше как сърцето й кратко се къса и същевременно гори от желание. И все пак, въпреки цялото объркване, въпреки страх и съмненията, знаех, че тази история с дядо Иван няма да свърши тук. Тя беше започнала неочаквано, но сега беше станала част от мен, част, която не можех да пренебрегна. Какво щеше да се случи? Можех ли да намеря начин да съхраня и двете светове, сигурния и неизвестния? Или тази битка щеше да ме разкъса на части? Времето щеше да покаже, а аз бях готова да посрещна всичко, което съдбата бе подготвила за мен. В онзи момент, когато си мислех, че сърцето ми вече е потънало в безкрайния океан на съмнение и тишина, се случи нещо, което разтърси целия ми свят. Казвам се Мария, на 32 години от Кюстендил, и точно когато мислех, че познавам себе си, животът ми показа, че нищо не е такова, каквото изглежда. Беше късен следобед, когато дядо Иван дойде при мен неочаквано, без да почука. В ръцете си държеше стара книга, покрита с прах, с износена кожа и жълти страници. Той я постави на масата пред мен и каза с глас, пълен със сериозност: Мария, има неща, които трябва да знаеш. Тази книга е част от миналото ми, нещо, което пазя дълго време. Любопитството ми се разпали, но в същото време нещо в него ми подсказваше, че това не е просто поредната история. Въздухът в стаята се промени, стана тежък и наситен със загадка. Отворих книгата и започнах да чета ръкописи, бележки и писма, които разказваха за живота на дядо Иван по много различен начин, отколкото аз го познавах досега. Страниците разкриваха тайни, скрити дълбоко в миналото му за любов, загуби и избори, които го бяха белязали завинаги. Там имаше и писма, адресирани до жена, която не бях аз, но чиято история резонираше с моята по неочакван начин. Сърцето ми започна да бие учестено, а мислите ми се забързаха. Какво означаваше всичко това? Защо ми показваше тези неща сега? Имаше ли връзка между миналото му и настоящето, между мен и онова, което тепърва щях да разбера? Дядо Иван ме гледаше с очи, изпълнени с тъга и надежда, сякаш очакваше реакцията ми. Не всичко е каквото изглежда, Мария. Животът ми не е бил лесен, и има моменти, които съм скрил дори от себе си. Бях потресена. Тази новина преобърна всичко, което мислех, че знам за него, за нас, за историята, която изграждахме заедно. Вместо ясни отговори, получих още повече въпроси. В този момент осъзнах, че не само сърцето ми е объркано, но и целият ми свят се клати на ръба на нещо голямо и неочаквано. Истината, която се криеше в тези страници, можеше да промени всичко. И точно когато мислех, че ще се изгубя в този лабиринт от тайни, дядо Иван приближи и тихо каза: трябва да решиш какво искаш да направиш с тази история, Мария. Тя вече е част от теб, независимо дали го искаш или не. Сърцето ми туптеше силно, а умът ми се опитваше да подреди мислите си. Какво щеше да бъде следващата стъпка? Щях ли да погледна в дълбините на миналото или ще се опитам да избягам от истината?
Времето сякаш спря и светът около мен се превърна сцена на драма, чиято развръзка още не бях готова да видя. Но едно беше ясно, нищо вече нямаше да бъде същото. Какво ще избера? Истината или удобното забравяне? Тази дилема щеше да определи съдбата ми и не само моята. Онзи миг, когато дядо Иван ме погледна в очите и ми каза, че вече съм част от една история, която не мога да избягам, всичко в мен се разтресе. Казвам се Мария, на 32 години от Кюстендил, и в този момент усетих как земята се отдръпва под краката ми, а светът около мен придобива нови, неочаквани цветове. Отворих старата книга отново и започнах да чета с трепет и страх едновременно. Писмата и бележките разкриваха една дълбока връзка, която дядо Иван е имал преди години, връзка, която той никога не е споделял с никого, дори с мен до този момент. Там беше историята на една забравена любов, на загуби, на тайни, които тежаха като камък на душата му. Страниците описваха една жена, с която той е имал връзка в младостта си, и която поради обстоятелства не е могъл да бъде до нея. Тази жена е носела същата нежност и сила, които усещах и аз, когато бях с него. Всяка дума, всяко изречение звучеше като ехо на моите чувства, на моята самота и надежда. Докато четях, в главата ми се въртяха въпроси: колко от това е истината? Колко от спомените са отсветени от времето и болката? И най-вече, какво означава това за нас сега? Дядо Иван седеше до мен, мълчалив и спокоен, но в очите му блестеше нещо, което не бях виждала досега – уязвимост и доверие. Той ми показа тази страна на себе си, която пазеше скрита толкова дълго, и ми даде ключ към една част от живота му, която никога не съм предполагала, че ще разбера. В този момент разбрах, че нашата връзка не е просто случайна среща в живота ми, а продължение на една история, която се е простирала през времето и пространството, събирайки две съдби по начин, който надхвърля обикновеното. Но с тази истина дойде и болката от осъзнаването, че дядо Иван сам носи тежестта на миналото си, и че аз съм въвлечена в това по начин, който никога не съм очаквала. Сърцето ми бе разкъсано между желанието да бъда близо до него и страха от това, което може да последва. Тази борба ме караше да се чувствам жива, но и уязвима по начин, който не бях изпитвала никога преди. В този момент дядо Иван тихо промълви: Мария, животът ни е пълен с избори. Важно е не само какво избираме, но и как носим последствията от тези избори. Тези думи останаха да отекват в мен, докато светлината от полилея продължаваше да осветява стаята с меката си светлина. Бях на прага на нещо ново, нещо непознато и възможно най-опасно, истината, която можеше да промени всичко. Какво щях да направя? Да се потопя в миналото или да се опитам да изграя бъдещето си отново? Това беше въпросът, който ме държеше в напрежение и ме караше да чакам с трепет следващия ход. Но животът, както винаги, имаше свои планове, и скоро щях да разбера, че истината е само началото на една още по-сложна и драматична история. В този момент, когато мислех, че съм достигнала границата на разбиране и търпение, животът реши да ми изненада още по-силно. Казвам се Мария, на 32 години от Кюстендил, историята, която започна с един полилей и една стара книга, се превърна в буря, която разкъса спокойствието ми на парчета. Една вечер, докато седях сама в хола, телефонът ми звъня внезапно. На екрана се появи непознат номер. Сърцето ми забързано туптеше, а ръцете ми леко трепереха, докато натисках бутона за приемане. От другата страна чу се мъжки глас, дълбок и спокоен, но с нотка на напрежение. Мария, трябва да говорим. Знам за дядо Иван и за вас двамата. Това не е просто приятелство. В онзи миг всичко вътре в мен замръзна. Как беше възможно някой да знае? Какво още криеше този човек? Мислите ми се разбъркаха като вихрушка, а светлината от полилея сякаш угасна за миг, оставяйки ме в полусенка. Гласът продължи: той не ти е казал всичко. Миналото му е посложно, отколкото си мислиш. Ако искаш да знаеш истината, трябва да се срещнем. Обзеха ме страх и любопитство в еднаква степен. Какво щях да направя? Да избягам ли от тази нова реалност или да се изправя срещу нея?
Тази среща можеше да разкрие още тайни, да сложи край на илюзиите, или пък да отвори още по-дълбоки рани. През следващите дни се чувствах като в капан между миналото, настоящето и бъдещето. Сякаш невидими нишки ме дърпаха към нещо, което не разбирах, но не можех и да избягам. Дядо Иван продължаваше да бъде до мен, но вече усещах, че не всичко е както изглежда. Всяка дума, всяко мълчание носеше тежестта на неизказаните истини. Светлината в хола ми беше по-слаба, а сенките по-дълбоки. Тази история вече не беше просто споделена тишина между двама души, тя беше игра на тайни, на загуби и на неизбежни избори. В съзнанието ми се въртяха мисли за предателство, за изневяра, за обич и вина. Какво означаваше всичко това? Дали можех да продължа да живея с тази тежест или трябваше да сложа край? Тогава разбрах, че съм попаднала в буря, в която всяка истина се превръща в огън, а всяка надежда в пепел. И че пътят назад вече не съществува. Нещата достигнаха своя връх, а аз стоях на ръба, гледайки към бездната. Какво щеше да се случи след това? Това беше въпросът, който гореше в мен, докато светлината от полилея продължаваше да пулсира, с като сърцето ми, разбито, но все още живо. Именно в този момент разбрах историята, която започна с една лампа и една среща, се превръщаше в нещо много по-голямо и по-опасно. В нещо, което нямаше да остави никого без белег. В онзи миг, когато всичко около мен се разпадаше на парчета, аз, Мария от Кюстендил, стоях сама в полусянката на хола, осветена само от светлината на полилея. Тази светлина вече не беше просто лампа, а символ на всичко, което се беше случило и което тепърва предстоеше да се случи. Телефонното обаждане, непознатият глас и заплахата за разкриване на тайни превърнаха живота ми в драма, която не можех да избягам. Сега бях на кръстопът между миналото, което ме преследваше, и бъдещето, което изглеждаше все по-неясно и опасно. Дядо Иван, човекът, който донесе светлина и топлина в самотните ми вечери, се оказа част от една сложна мрежа от тайни лъжи, които ме караха да се съмнявам във всичко. Но въпреки всичко, в мен пламваше желание да разбера истината, каквато и да беше тя. В този момент, когато се чувствах най-разкъсана и уязвима, осъзнах, че животът не е само черно и бяло. Той е пълен с нюанси, с тайни избори, които определят кой сме ние. И аз бях готова да се изправя срещу всичко това, дори ако трябваше да загубя всичко, за да открия себе си. Светлината от полилея продължаваше да гори, ярка, неумолима, като огън, който изгаря старото и дава път на новото. С тази светлина в сърцето си, аз направих първата стъпка към неизвестното. Какво ще се случи? Ще успея ли да намеря своя път в този лабиринт от чувства, тайни и избори? Или ще бъда погълната от онези сенки, които ме преследват? Това е историята, в която аз съм главната героиня жена, която се опитва да живее истински сред сложността на живота и любовта. А докато светлината на полилея продължава да озарява стаята ми, аз знам, че това не е краят. Напротив, това е само началото на нещо много по-голямо и неочаквано. И ако някога се почувствате изгубени или объркани, спомнете си, че в най-тъмните моменти винаги има светлина, която чака да бъде открита. Благодаря, че бяхте с мен на това пътуване. До нови срещи в следващата история.